също по-използваните през този олимпийски цикъл и всичките му разновидности, тъй като носи допълнителни десети спрямо един обикновен летящ скок. 27,700 междувременно за Джураева. А сега на килима гледаме Никола Новакова от Чехия. Мисля, че трикото, майото по-скоро достатъчно ясно ни показва, че следва матрицата. Who are you? I created the Matrix. Все повече ми прави впечатление, че се търси филмова музика, за да може да се взаимства директно характера от филма към съчетанието. Това е малка хитринка, явно, която използват треньорите за своите съчетания. Интересна композиция. Имаше много малка грешка на риск, но все пак грешка, която ще бъде отчетена. Ще бъде 50 за самото изпускане и риска няма да бъде зачетен. По много неприятен начин изкочи бухалката изпод другата бухалка, с която беше защитена.